Това са очите на една детска мечта. Мечта, която дори заболяването, от което страда малкия Даниел, не може да спре. Аз искам да пилотирам самолет, да на полицай, автобуса, джи и таксиджия. Дани е специално дете. Той страда от церебрална парализа. Майка му си спомня, че първите сигнали за заболяването идват още по време на бременността. Той се роди в началото на седмия месец. Впоследствие се оказа, че има отлепяне на плацентата и затова е тръгнал и да излиза толкова рано. Впоследствие вече се оказаха всички детея проблеми, че е с детска церебрална парализа. Вече 7 години Дани не спира с рехабилитациите. Съдбата на семейството става още по-тежка след загубата на баща му. На месец около 2000 лева само рехабилитацията говори. Трудно е, много е трудно. Първо, че много са малко местата, на които се извършва рехабилитация на деца специално. Затова Ивета се обръща към Българската Коледа. Вече няколко години получава подкрепа от инициативата. Те помагат всяка година с в момента 1200 лева. Колкото и да са малко, за нас са от полза всяка стотинка. Въпреки всичко, Ивета не се предава. Ако кажа, че нямам мечта, ще излъжа. Искам най-вече да го видя него голям и ще съм спокойна, като знам, че може да се оправя сам. Идва време и за коледните желания на Дани. За Коледа си пожелавам да имам PlayStation 5 и iPhone. И iPhone? Здрав. И трит. За новините on air, Алекс Христов. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900 1117. Българската Коледа.